Ако и ти искаш да се храниш с повече протеин, но си се изчерпал на идеи, имам нещо за теб. Високопротеиново хранене с грижа за здравето е книгата, към която посягам най-често. И знаете ли защо? Защото на всяка рецепта са изчислени хранителните стойности – калории, мазнини, въглехидрати и протеини. Вътре ще намерите над 90 рецепти за закуски, салати и разядки, основни без месо, основни с месо, риба и морски дарове, както и десерти. Много ми е удобно. Просто си избирам рецепта спрямо нужните ми макронутриенти, купувам си продуктите и започвам. А резултатът? Вкусно, балансирано и без никакви огризения. Напълно безплатно получаваш и дигитален 5-дневен хранителен план с високопротеинови ястия, с които можеш да започнеш да влизаш във форма още от ден едно, без да смяташ нищо. И само сега, когато поръчаш една книга от поредицата, взимаш втора с до 33% отстъпка. Поръчай сега от твоетоздраве.com или от линка под видеото.